При доктор Цветислава Гълъбова идвам за да й кажа добро утро и добре дошли психиатъра доктор Цветислава Гълъбова. Много теми според мен излязоха от това пряко включване и то не само единствено свързани с конкретното престъпление, което разтърси цяла България и малката общност в Момчилград. От това, което слушам, виждам, че хората тотално отказват да повярват, че справедливост, възмездие и сигурност в България са възможни за тях. Ще го изкарат луте. Редовната реплика, която чувам след тежко престъпление, т.е. психичните заболявания, ако такива има, винаги се приемат вече за една къса пътечка. Бягство от правосъдие. Това е единия проблем. И другия проблем е, че хората продължават да не се чувстват сигурни, че пък ако не е лъжа, че някой е лут и не е фалшификация, твърдение на експертизи и така нататък, всъщност, ако си е все така опасен, ще излезе на свобода. И няма правилен ход, няма решение. Така изглежда. Да, за съжаление, хората от това, което видях сега и от такива случаи изобщо в последните години, хората наистина не вярват на институциите. Това може да замени всякакви социологически проучвания, които показват разни покачващи се рейтинги. Истината е, че първо София не е България, и второ, наистина по провинцията и в София, да, но като че ли в София нещата са малко по-различни, но по провинцията хората са тотално обезверени и отчаяни. Те не вярват, ето виждате и в Първенец какво се случи, излизат, разправят се, набиват човека, който е убил детето. Виждате го в различни прояви, да, на много места. Да, на много места се вижда това нещо. Хората са се заели с раздаването на правосъдие. Взели са нещата в свои ръце, което означава в една цивилизована държава отсъствие на институции. Отсъствие на правоохранителни органи, да. на съд, на прокуратура, не им вярват. Да, тази реплика ще го изкарат луд. Всички сме я чували многократно. За съжаление, аз в практиката си на съдебен експерт и в момента имам две такива експертизи да изготвям, по документи, които са изготвени от колеги. И какво виждате? Че лъжа това, което е написано, не отговаря на истината. Да. Тоест, използва се масово. Не знам дали е масово, но със сигурност се използва. Два случая са на бюрото ви. Два случая са на бюрото ми, и което, разбира се, не означава, че всички колеги са такива. Напротив, виждате колко... Сигнализирате ли институции или не им вярвате и вие? Не, ще ги сигнализирам, разбира се, защото аз пък смятам, че това е начин. Да. Не трябва да се отчаиваме и не трябва да се отказваме от това да търсим правата си по правовия ред. Изведох темата бързо, без да минем и през конкретиката, да ви върна към конкретиката в случая. Не са известни наистина мотивите, не искам да спекулираме на при липса на информация, но все пак подобни тежки престъпления виждаме, че се извършват в много случаи или от много близки хора, или от членове на семейството. Това не е изненада, предполагам, за вас. Не е изненада. За съжаление се случва точно така. Може да се правят много предположения защо се е стигнало до това. Този човек защо е посегнал? Явно е бил не само биологично близък на семейството, доколкото се разбра, майката се е доверявала той. Притежава ли ключ? Това изтече вчера. Да. Така че този човек наистина е бил близък на семейството. Явно лицето му за пред близките е било едно, а е имал поне още едно лице. Само човек с наистина сериозна личностова патология може да извърши такова зверство. Има информации, те не са официално потвърдени. Хората ги разказват, чули се, преразказват ги, никой не казва от първо лице, за съвети, отправени към близки на Мехмед Хасан, който е задържан, да потърси помощ от психиатър. В хода на разследването със сигурност ще бъде назначена съдебно-психиатрична и психологична експертиза, която ще установи. Не е невъзможно този човек да има психични отклонения в посока на психична болест в тесния смисъл на думата. И сега веднага влизаме в спиралата на репликата, да, ще го изкарат, да, луд. Искам дебело да подчертая, че има достатъчно много и повечето психиатри в България са
изключително почтени хора и няма да се поддадат на евентуален натиск, ако има такъв. През какво преминава майката? От една страна огромната загуба, огромния шок, от друга страна тя е задържана. И от трета страна предположението, че е извършено от човек, комуто тя се е доверила. Това е едно огромно смазващо натоварване, че е довела до смъртта на детето си, чрез доверяването си на този човек, че не е направила правилната преценка като родител. Кой може да прецени такова нещо, че близък родина ще му убие детето? Не е нормално човек да го мисли. Нали, ако човек се довери някому и първата му близък, биологичен роднина, и първата му мисъл, ама той може да ми убие детето, това не е нормално. Тя не е ли жертва трети път при тази ситуация? Тя е много пъти жертва. И то за цял живот. Защото действително е и задържана. Това са само кадрите от миналата вечер, когато е толкова изродско престъпление. Да убиеш дете и то по този... Не, че има хубав начин да убиеш, по този изключително мъчителен начин, чрез задушаване. Жертвата в последните минути от живота си се мъчи много, защото не стига въздух, а и ужаса, който е преживяло това дете в последните си минути, да вижда, че това е човек, когото то е сигурно е обичало, доверявало му се, излизало е с него, разбра се, извеждало е на разходка, полагало е грижи. Наистина това е един огромен акт. Последен въпрос. Той отново глобализира темата по начина, по който започнахме. Как каква диагноза може на психичното здраве на обществото общо да се сложи? Защото аз действително всеки ден все по-често чувам желание, нежелание. То са саморазправи, линч, побой. Било то при засичане на пътя, било то при лош поглед, било то при друг инцидент. Да, липса на вяра в правосъдието и всеки обяснява как ще се саморазправи с другия. Тази джунгла, до кога може да дирее просто така като джунгла или си е завинаги? Или избухва? Какво става? Аз мисля, че нещата ще стигнат до една критична точка, в която ще настъпят много сериозни изменения. Ако ние не вземем мерки да ги направим еволюционно нещата, те ще станат революционно. Например, как революционно? Буквално? И буквално. Тази агресия, това повсеместно насилие, до какво мислите ще доведе? Не може да се... Не може до безкрай да продължаваме по този начин. Това може ли да е бездънна яма или... Не. Не, просто не може, защото това противоречи на житейската логика. Ние ще се затрием като общество, ако продължим по този начин. И мисля, че в един момент инстинкта за самосъхранение ще се включи и ще започнат нещата да се случват по по-добър начин, но това е задължение на всеки един от нас. Нека да се опитаме да бъдем по-добри и въпреки всичко да си търсим правата по правовия ред. Въпреки всичко. Въпреки всичко, да. Нека да бъдем упорити в тази... Защото това общество е нашето общество. Няма да дойдат марсианци да го променят. Доктор Цветислава Гълъбова, благодаря ви за коментара.